са бройките, които се съкращават и нямаме ли нужда от точно тези служители в общината? 6 са длъжностите: началник отдел информационно-техническо обслужване и връзки с обществеността, началник отдел устройство на територията, младши експерт в отдел екология, инфраструктура, инженерни мрежи и съоръжения. 2 щатни бройки старши експерт в отдел планиране, програмиране и инвестиции, младши експерт в дирекция хуманитарни дейности. Оптимизация на структурата на общинската администрация, госпожо Кирова, означава именно да се подбере най-удачният вариант, считано и като брой, и като длъжности. Смятам, че един отдел като устройство на територията, в който има 14 човека, по структурата, която е приложена към предложението, не е нормално да няма началник на този отдел. Зная, че има проблем с хората, които кандидатстват за тази работа, но в тази връзка аз си задавам въпроса, задавах го и на хора извън комисиите от администрацията, не получих конкретен отговор. Кога за последен път е обявяван конкурс за тази длъжност? Господин председател на Общински съвет, значи ние много хубаво си слушаме само Са Кирова и господин кмета как си говорят, но на комисия аз присъствах, даже го имам в становището. Госпожа Мариета Георгиева и Наталия Милкова да бъде предоставена следната информация относно предложението. По тяхно предложение. Първо, справка кои са на заетите длъжности. Второ, справка относно стойността на възнагражденията. И трето, справка кои служители ще се пренасочат за възнагражденията. Ако тази информация беше публикувана, сега ние нямаше да ги слушаме умно как си говорят за отдели и така. Първо, честито на всички, които са избрани за народни представители. Надявам се, че в бъдеще ще работят още по-добре. Като такива, моля? Не, ще стигнем до единия. За всички, надявам се, че каузата е Видин да работя така, че Видинската област да става по-добре. Честито още един път на 4-мата народни представители. Второ, честито и на нашия... Вас как да ви честя, като... На вас, госпожо Кирова, не мога да ви честя, защото няма какво да ви честя. Честито и на нашият общински съветник, който е и избран за народен представител. Ще те помоля да не се обръщаш към мен, когато аз не се обръщам към теб, защото това, което ти пожелах за епилацията на моста, ще го причиня лично. Разбрали ме? Ама ще ти го епилирам. Един момент. Защо ме прекъсваш? Ще се чудиш ме какво ти говоря. За последен път през живота да ти е. След като ме оплашихте много, аз ще продължа по този начин. Ще може ли сега да продължа? И не ме заплашвайте, какво ще ми направите. Чухте ли?